Здравейте, уважаеми приятели! В това видео ще ви представя метаболизма на жлъчните киселини. Те са едни от структурите, в които участва холестеролът като молекула. Холестеролът е необходим за синтеза и на стероидни хормони, и на витамин D3, и участва в структурите на всички мембрани. В това видео ще видите как се синтезират жлъчните киселини. Започваме с първата реакция, която се катализира от основния регулаторен ензим, наречен 7-алфа-хидроксилаза. Това всъщност е една скъсена електрон-пренасяща верига, която работи с цитохром P450. Необходим източник за електрони и протони е натфосфат H, също молекулен кислород и витамин C. И подобни хидроксилазни реакции се използват и в синтеза на холестерол, и на стероидните хормони, и на витамин D3, тук също. Не само в тази, и в последващата реакция на хидроксилиране също се използват подобна система. Така че получаваме първият продукт, който се нарича 7-алфа-хидроксихолестерол. Какво прави впечатление в следващата реакция? В следващите реакции е необходимо да се извърши отцепване на 3 въглеродни атома, така че от 27 въглеродни атома в холестерола ще останат 24 в жлъчните киселини. Това става с отделянето на една молекула, наречена пропионил коензим А. Ще ви дам една препратка, че това съединение се получава още и в разграждането на мастни киселини с нечетен брой въглеродни атоми. И също някои аминокиселини, като след това той се превръща в сукцинил коензим А, който е един метаболит от цикъла на Крепс. Просто да си знаете къде другаде сте срещали това съединение. Така че ние получаваме с тези реакции така наречените първични жлъчни киселини, които се отличават според хидроксилните групи, мястото на което се намират. Холевата има хидроксилна група на 3-то, на 7-то и на 12-то място, благодарение на 12-алфа-хидроксилазата, а хенодезоксихолевата има хидроксилни групи на 3-то и на 7-то място. Получените първични жлъчни киселини се насочват към жлъчния мехур за складиране, за съхранение. Цялата тази синтеза се извършва в хепатоцитите на черния дроб. Т.е. те се занимават с производството на жлъчните киселини. Като след като се образуват, е необходимо да се извърши така нареченото конюгиране, в което участва аминокиселината глицин и аминът таурин. Всъщност 3 към 1 е използването, т.е. 3 пъти повече е глицина, който се използва като конюгираш фактор. Така, ако ние конюгираме с глицин, ние получаваме гликохолева жлъчна киселина или таурохолева жлъчна киселина. Ако конюгираме тази, ще получим гликохенодезоксихолева или съответно таурохенодезоксихолева. Конюгирането повишава амфипатичността. Те стават много по-добри емулгатори, когато са конюгирани жлъчните киселини. Затова се изисква този процес. След като бъдат готови, те отиват, както казах вече, в жлъчния мехур. И там той получава сигнал чрез кахолецистокинин. Това е един хормон, който се отделя от гастроинтестиналния тракт в отговор на мазна храна. Когато тя постъпи, тогава той се контрахира и се отделят жлъчните киселини в лумена на тънките черва, за да извършат своята главна роля, а тя е емулгиране на мазнините. След което, благодарение на чревните бактерии, се извършва едно дехидроксилиране на 7-ма позиция, при което холевата се превръща в дезоксихолева, т.е. при нея няма вече тази хидроксилна група на 7-ма позиция, а хенодезоксихолевата ще се превърне в литохолева, пак без хидроксилната група на 7-мо място. Тези жлъчни киселини се означават като вторични. И те после какво правят, какво се случва с тях, ще обърна дъската, за да видите следващото. Всъщност, посоката на вторичните жлъчни киселини е да се върнат
може би около 95% се връщат през порталната вена обратно в черния дроб. Това се нарича ентерохепатален кръговрат на жлъчните киселини. Счита се, че 6-7 пъти минават по този начин. Тоест, може би едно 5% успява от холестерола да се отдели и да се насочи вече към фекалите, с изпражненията. Така че ние разчитаме на жлъчните киселини много на отделянето на холестерола в посока към дебелите черва. Сега, каква е регулацията на холестерола? Всъщност аз пак ще върна обратно, за да видите, че регулацията на синтеза на жлъчни киселини, нека да видим на тази дъска, е аустерична. Като, както споменах, това е основният регулаторен ензим, който може да бъде регулиран или чрез холестерола, т.е. самия холестерол, когато се повиши, той самият си активира 7-алфа-хидроксилазата, за да започне засилена синтеза на жлъчни киселини, за да може чрез изпражненията те да бъдат елиминирани и чрез тях самия холестерол да бъде елиминиран от човешкото тяло. Но има и друг начин да се инхибира този ензим, което става от крайните продукти, т.е. самите жлъчни киселини като крайен продукт са аустеричен инхибитор, действат чрез фаренезоидният хикс рецептор, който инхибира гена за 7-алфа-хидроксилазата, но и още по един начин аустерично те също могат да инхибират самата 7-алфа-хидроксилаза. Сега ще разгледаме ролята на жлъчните киселини. Жлъчните киселини се използват първо за това, което чухте, емулгиране на липидите. Какво значи това емулгиране? Това означава, че когато приемаш мазна храна, тя е под формата на големи мастни капки. И когато влязат те в тънкото черво, те трябва да бъдат разградени от основният ензим, който ги разгражда. Това е панкреатичната липаза. Само че тя като ензим, за да може да има достъп до триацилглицеролите, трябва те да са разположени в един слой само. Докато масната капка представлява капка, в която всичко е пълно с триацилглицероли, вътрешността също е пълна. За да стане така, че да няма вътрешност, а да има само един ред от триацилглицероли, това се подпомага от жлъчните киселини в този процес, който се казва емулгиране. Това означава, че голямата масна капка се разцепва на малки масни капчици, така че се оформят ини мицели, в които всичките триацилглицероли са на повърхността. Така че панкреатичната липаза има достъп и директно може да се свърши работата да отцепва масните киселини, т.е. да разгражда тага. Освен това, подпомагане става и от колипаза на панкреатичната липаза, освен жлъчните киселини. Много често жлъчни киселини и жлъчни соли се използват еднозначно. Жлъчните соли са депротонираната форма на жлъчните киселини. Те са още по-добри емулгатори. Така че с помощта на натриев транспорт те могат да извършат това изкарване в посока на кръвта и след това чрез албумин, защото те са водонерастворими, те ще могат да се транспортират, за да достигнат до черния дроб. Това е действието на жлъчните киселини по отношение на стомашно-чревния тракт. Втората роля на жлъчните киселини, това е аустерично инхибиране на HMG-CoA редуктазата. Това е основният регулаторен ензим от синтеза на холестерол. И третата роля, която вие вече чухте, това е участието им в посока елиминиране на холестерола към изпражненията. Всъщност, те могат да бъдат блокирани, тяхното връщане в посока черен дроб, т.е. ентерохепаталния кръговрат, може да бъде блокиран от използването на смоли, които спират този кръговрат и да видим какво ще стане, ако той спре. Това означава, че много по-голям процент от жлъчните киселини ще могат да се насочат към изпражненията, т.е. голяма част от холестерола ще се насочи към изкарване, излизане от организма. При което холестеролът, който се получава вътре в черния дроб, ще бъде насочен към синтеза още повече на жлъчни киселини.
те още повече ще се извеждат и още повече ще се извеждат в посока към дебелите черва. Но това ще доведе до намаляване на, намаляване на ендогения холестерол, така че клетката ще изиска да й бъде доставен холестерол отвън. А това става с LDL. Тоест, ще се изкарат повече LDL рецептори, така че още повече LDL да бъде докаран, разпознат и внесен вътре в черния дроб. Но това ще доведе до понижение на LDL в кръвта, като резултат краен. Така че крайният резултат на използването на смолите, една от причините, е тази да намалее LDL холестерола в кръвта. Още нещо необходимо да се знае по отношение на жлъчните киселини, а това е, че тяхната секреция в жлъчният мехур е едновременна с фосфолипиди и по-точно фосфатидилхолин, заедно с холестерола. Така че трите съединения – холестерол, фосфатидилхолин и жлъчни киселини или соли – заедно е необходимо да направят секреция в посока на жлъчният мехур. Ако тази секреция не стане по този начин, например, имаме много по-малко жлъчни киселини или имаме недостиг на фосфолипиди, фосфатидилхолин, то тогава холестерол ще стане повече и няма да може да бъде разтворен. Той ще се утаи и това може да бъде причината за формиране на жлъчните камъни, т.е. лежи в основата на холелитиазата. Затова е необходимо адекватно количество жлъчни киселини да бъдат приети. Те могат и външно с добавка да бъдат приети под формата на хемидиол, която е създадена на основата на жлъчна киселина, но за това са необходими месеци и години да се приема, за да може холестеролите камъни да намалеят, да се разтворят. Всъщност те са повече по обем, по количество спрямо останалите видове жлъчни камъни. Счита се 85% че са холестеролови, а другата част са тези, които са по-богати на билирубин и на калций, кафяво пигментирани. Така, това беше метаболизма на жлъчните киселини.